мобилното предприятие буквално всеки месец. Всеки месец има нови преговори, но, но позитивен шок, ако се случи с града. Защото гравитацията на икономиката на, на Пловдив е достатъчно силна. Следващата голяма инвестиция да е в Пловдив. Ако се случи това нещо, вашата оценка какви ще са, какво ще е измерението за останалите участници, останалите инвеститори, които вече са в, в зоната? Голям инвеститор с много, нужда от много работни места. Аз съм много спокоен, тъй като всички, които сме подвети, имаме едно и също мнение, че да, има такъв проблем с работната ръка, но той не е, не е нерешим проблем и ако всички работим заедно, за да се създават кадри, да се задържат кадри, да привличаме кадри от останалата част на България и от извън България, да успеем да върнем една част от хората, които напуснаха страната, макар и бавен такъв процес започна. Имаме първите сериозни резултати, че започват да се вършат хора, които намират тук условия добри за живот. Или поне равностойни на тези. Нали, различни са причините, но вече това не са съвсем единични случаи. И, и другото нещо, тъй като заедно участваме в част от тези разговори, голяма част от фирмите, които вече са тук, те не се притесняват, че ще дойде тук един голям инвеститор и те ще трябва да се конкурират с него за работната ръка, а те са много по-доволни, че този инвеститор ще допринесе за тяхното развитие. И това, това така ме успокоява, че сме на правилен път, когато работим за привличането дали на голям или на следващите. Когато тук идват инвеститори, които допринасят за развитието на нашата държава, на нашия район и че ли всички сме доволни, има повече усмихнати хора, има по-високи възнаграждения. Естествено това се случва, когато идват производства с по-висока принадена стойност, но така много запомних думите на господин Добрев, той много изреди отраслите. Последното текстилно предприятие, защото Пловдив има традиции в текстила от много години, идва текстилно предприятие с нали, първи момент, аз викам сега тия, когато кажа 400-500 човека, пак ще почне ни обсъждане, не, да викам, изобщо не се притеснява, ние имаме 40 човека и тези 40 човека, те са, не казвам, високо квалифицирани хора, които да управляват една техника, която която дали предприятието е текстилно или... Това си е това, което всички говорим. Високо технологични производства. И когато производството е високо технологично, то произвежда продукт, който е скъп или пък, ако не е толкова скъп, той се произвежда достатъчно ефтино и позволява на този работодател да има възможности за по-добро заплащане, да си грижи за хората си и само преди да завърша, все пак искам да се върна на една тема, колкото и да говорим другите неща, инфраструктура и ако имаме някакви успехи в инфраструктурата и че това е едната, единия правилен път, по който вървим, тъй като всички пътуваме и така хубаво е, че ни сравняват много пъти с Румъния, виждат се предимствата на тяхното развитие, предимствата на нашето развитие. Не знам ли на какво мнение сте, но по отношение на инфраструктурата България категорично е на едно добро ниво, мисля, че по-добро от тях и това пък ни помага, защото все пак те са по население по-голяма държава и това им дава едни други възможности. И хубаво е, че мога така да ви кажа, че обсъждаме вече един проект Градска железница и да се надяваме, че ако тази година ще го обсъждаме и ще мислим как да стане, след 4-5 години това да стане реалност, но то изисква активност и от всички вас, тъй като не, няма как да се постигнат такива проекти, които са
полезен за всички и суто определяше. Благодаря. Аз искам да допълня господин Панчев, защото ми хареса една следовете тип лекции за мобилността на работниците. Да, инфраструктурата не е страшно необходима, тя е добра, но ако всичко го концентрираме само около Пловдив, ние ще се зарушим. Но ако имаме една добра инфраструктура за комуникация, бърза комуникация, където се казва не за един час, за 40 минути, той да дойде от Хасково до работното си място, тогава въпросът с работната въобще няма да съществува. Така че това, което сега се усилият да се подобри тази инфраструктура и да повишим мобилността на работа, да ръка, защото ние сме